Здравейте, здравейте, здравейте. Къде сме сега? Пътуваме за Тупница. Какво ще правим там? На разходка. Влакчето. С първи път се вода за влак 20 години и повече, може би. Влак БДЖ. Както виждате, чистичко, приятно, топличко и пътуваме. Тя ме на Тупница, малко на разходка. Пътуваме в момента в влака, 2 часа е пътя, 12.30, 2.30 ще сме там. Някъде. Ето ви обочина София. Ще излизаме от нея. Сива и облачна София. Сега наближаваме Радомир. Това е на баща ми майка от тук, от село Извор Радомирско. Така че половината мой род е от тук. Майка ми е родена в София, обаче имаме роднини, които не са от София. Казах на баща ми майка от Извор Радомирско, а на майка ми майка е от Долна Диканя, пак в този район тук. Тоест, тук отиваме леко към македонския край вече. След това е Благоевград, нали? Там си вече баш такива, но тук са полумакедонци, така да се каже. Гореща кръв.
съвременно и много малко така изоставено, да кажем. Не като в Испания всичко да блести, да свети, да цъфти навсякъде, да е чисто, да няма дупки, да е уредено. И така. От гара Радомир. Стигнахме на... Къде? На гара Дупница. Е, това влакче. Което сега ще отпътува по-нататък за Благоевград. И така. И така, мили хора, дами и господа, ние сега се намираме тук в един парк в Дупница. Ето Рила. А за канала. И ето ги децата на почивка. Почиват си, пълно с деца. Хубаво временцето. И вижте колко е зелена България, за разлика от Испания, където там само палми. И папагали летят от клони на клони, от палма на палма. Тук имаме зеленина. И това е хубавото в България, за това, че се намираме в много зелени местности. Това е парка на Дупница. Пословутия. Както ви казах, пътешествията, които ги правя по България, въобще навсякъде си ги снимам, за да може да се види българската красота на природата. Ако това нещо беше уредено с законите на Испания, с пътищата на Испания, с парите на Испания, с нещата, които се получават в Испания, като цени, осигуровки, всичко живо, когато човек работи там или прави фирма или бизнес, то тогава България ще да бъде номер 1 на Балканите и може би ще да стане и Швейцария. Нали, което се стремат да го направят, обаче от нашите политици няма как да се случи това нещо, докато няма или президент, който да няма народни представители, които да се бият един с другим, кой колко ще загради кокала, ами само един президент, примерно, се решава всичко, е като в Русия, да каме, и от тук. Това ще имаме корупцията, как ще се случи. Оп! Значи ето ме мене. Тук имаме рекичка, отдолу. Ручейче. А то ще е на цяла река, нали? Все пак. Ето имаме заведения, които все още нещо са затворени, не работят. Ами на камече зимата, да каме тук идва, нали? Все пак нещата са малко по-във застой. Докато лятото тук ще е супер. Сега обръщам камерата да видите какво става на там. Ето ви. Красотите. Затова в България вали, за да има е тази зеленина, дами и господа. Докато в Испания 320 дена слънце вали, 20 дена обаче вали само по половин час, 20 минути на ден. Откъде ли има зеленина? Там па има палми и папагали летят. Но тук е друго. Аз ви казвам, ние при едно стабилно, свестно правителство може да станем швейцарците на Балканите. Имаме природата на Швейцария с минералните извори. Море, планина, лечебна вода. Всичко, което просто е опропастено, разграбено, разпродадено и унищожено. И за българския народ в момента остава да се любува само на едно единствено нещо. Природата в България. Което ще останала такава, каквато е. Всичко друго е променено и унищожено. За съжаление, от
нашите продажни политици. Затова хора, които живеят по света, оценяват нашата природа, идват, почиват си тук, но предпочитат да живеят в чужбина, където всичко има уредено, с закони, с всичко. Ето, аз не знам да ви казах, значи плащам 86 евро осигуровки на месец като фирма и безплатни лекарства всякакви. Един антибиотик Аугументин ми струва 1 евро, упаковката тук е 60-70 лева. На осигурено лице. Разбирате ли? Това да говорим повече. Всеки лекарства са безплатни в Испания. Нямат потребителски такси за лекари. Има изписване на всякакви лекарства безплатно. Ето ви една красива летичка. Ето са едни патки тук. Това е вече патка мислила, друга не мислила, предварила. Патки. Животни. Порадват децата. Гълби, пощенски, всякакви. Интересни. Живеят заедно с кокошки петли. И тя са някакви много интересни кокошки, обаче. Сега, че ми изгледа зум. Така, тя са някакви такива рошеви кокошки. Никакъв модел не съм виждал. Те са сигурно някакви японски, китайски. Интересни кокошки. Папагал. Ето ги папагалите. Ето ги испанските папагали. Гълби. Фазани, пауни. И ето още ни неизвестни никому петли кокошки като модел, марка. Зайци. Ето фазан. Разноцветени. Павуни. Мъжки, женски. Мъжките са с оперения, женските са без. Това го имам и в Испания. Ето езърце. Тука, рибки. Има си рибки в него. От рибките. Ето и хубави рибки. Красивата рила планина. Вижте колко е красиво. Нашата природа просто е уникална. Просто уникална. Тук съм на високо и тук се вижда целият парк. Тук има ракичка. Тук има и патици, има и водни колелета, обаче тук лятото ще е уникално. Тук всичко ще работи лятото. Красота. Ето ги е дупницата. Прословутата дупница и Перник, това са... Знаеш ли старите имена? Това е. Не знаеш? Не. Стан Димитров. О, верно бе. Да, правилно. Стан Димитров е дупница. Старото. Който не си спомня, който е бил чужбина като мен, не си спомня. Който е бил, тук си спомня. Така,
едно облаче нема. А е малко дъжд, като преди да дойдем в Купница, е малко дъжд. Сан-Келимитов. Ей ще каква хубава църква. И сега, дами и господа, се движиме на къде? Към се Парева баня, където там са басейни, заведения и кръсти. Там е най-горещата вода на Балканския полуостров, най-горещата минерална вода. А, така, която не е за мене. Която извира по 111 градуса Целсия. Аз съм с шелени вени на тесния крак. 103. И няма как да се вкарам в такава вода. Защото... Да, аз като пиле печено, марено. Ето виждате сега, как се пътуваме на някъде. Виждате каква е лудница. Да, това е пътя за да се Парева баня. Какво сме днеска, бе? Днеска сме сряда. Сряда 9. Да, ето 9 и 16.22. Ще пътуваме за се Парева баня. Ей така. Ето ви рила с най-големия връх Мусала, 2945 метра. Това е ходовата част. Спокойно, не е мотора. Хубаво ли се слиза скоростите? Първа, втора, трета, всичко добре. Кога отделя на съединителя? Долу или на средата някъде? Да. Или горе? Да ти почувстваш. Да ти почувствам. Да ти почувствам. Да. Защото искаш да се глупат? Това е ходова часа. Съединителя отделя добре. Това е лагер. Това е смени лагер. Трябва да се прегледа долу да се смени лагер. Аре бе, байко! Кога отделя? От средата аз го видях. Значи не е седни това. Отделя отгоре, най-горе, ето е църквата. Значи вече е за смяна. И на обятните наши хубави, красиви планини. Поли ще ме не кара да си смена полета за друг ден. Боги. Ама, я да видим. Парите чакат в Испания. Е, чакай са малко, не е така точно. Аз точно сега в този момент, аз мога да си откача полета, обаче ще загубя билета, защото в Уисар няма такова нещо. Губиш билета, после купуваш други, така. Те да видим. Попадна ми такова. Те, ето, тук сме на гейзера. И то гейзер, какво се прави на него? Гледа се и се снима. Това е сепарена, Сепарева баня, гейзера. Това е известна Сепарева баня. Това е минерална вода, която извира с 113 градуса от земята. Както виждате, уникално е съоръжението. Гореща, топла минерална вода. Лечебна. По-нататък има някакви бачонства. Виждал как извира гейзера, който не се ръководи от нищо. Той сам си извира. Години наред извира този гейзер по този начин. И водата мирише на сяра, между другото. Тук е един парк. Така че имаме днеска разходка Дупница – Сепарева баня. Ето ви. Още един... Не, гейзър ми, как се казва това? Шадравам.
Сега ще видим какво пише тук. Изградено с любезното съдействие на The Five Elements Hotel Balneo and Spa. Красота. Красотите на майка България. Всичкото това нещо е обградено от планини. Това е Рила планина навсякъде. Виждате, нашата есен настъпва в България. Виждате каква красота е нагоре. Това е Рила. Виждате всичко колко е красиво. Тук се правят някакви празненства явно. Сигурно. И всичко обкръжено от Рила планина. Някакъв куп. Каква висока струя.